Добре, мисля, че си струва да отделим малко време и на кампанията на Вили Лилков. Нищо, че остана по-назад накрая в класацията. Но е интересен човек, от който мисля, че почти всички от тук познаваме, дори лично. Не ни е безразличен. И който иска, нека да започне да... Аз искам да кажа моето мнение за кампанията на Вили и за като цяло кандидатурата му, но ще дам възможност на някой друг, защото ще навлезе... Не, аз ще си кажа, просто не искам да смесвам темите, защото щях да го повдигна на малко по-преден етап в разговора. Затова, Сашо, ти какво мислиш за кампанията на Вили? И като цяло за кандидатурата? Кампанията не съм следил изкъсо, но това, което мога да кажа за него, това, което видях от дебатите, според мен в настоящата битка за София имаше точно двама души, които реално бяха компетентни да вземат ролята на един градоначалник и да се занимават, нали, с спецификата на този тип дейност. Това бяха Виолета Комитова от Български възход и Вили Лилков. Това бяха единствените хора, нали, които наистина изглеждаха компетентни и разбираха от това, за което говорят. При всички останали, нали, го имаше... Те за това може би толкова много се разми кампанията, защото повечето кандидати реално говориха едни и същи неща. Те нямаха много добавена стойност. Те нямаха и как като личности да има добавена стойност към такъв тип идеи и така, но тези, които имаха реално добавена стойност, това бяха Вили Лилков и Виолета Комитова. Това е, което имам като впечатление. Пънко, ти като син човек. Не, на микрофона. Като син десен човек. Вили Лилков, според мен той и кампанията около него си изпълниха целта, има 3 общински съветници. Никога не е стояла на масата, че Вили Лилков може да стане кмет на София с подкрепа от Кот и Николай Ненчев. Не знам примерно, там дали още са заедно. Кот, нали? Така. Там само да припомним, извиня, че ще прекъсна, да припомним, че единственият случай, в който партия, когато се коалира с друга партия, изкарват по-малко заедно. И то значително, нали, беше много... Не е единствения. Да, така е, но беше фрапиращ случаите, да. За Вили Лилков, да, той стои добре, да, той е подготвен, но все пак той е бил общински съветник няколко мандата. Но това да кажеш, че този човек е един от най-подготвените от всички кандидати да бъде кмет на София, аз не мога да се съглася с това, поради проста причина, че кмет на София не е кмет на всеки един отделен град, а кмет на София, колкото и да се изтърка от това, то е вярно, че някъде 4-я, 5-я човек в държавата. Тоест, ти си на масата с големите. Ето там Вили Лилков аз не го виждам като позициониране. Иначе вече за личностни качества, за експертност, нали, каквато има, не мога да го коментирам, защото не го познавам задочно само, така че мисля, че си изпълни целта. 4 години общински съветник. Нека Йоан да каже, после ние с тебе ще завършим за Вили. Кала. Добре. Аз между другото смятам, че не си изпълни целта, защото за мен Вили Лилков беше втора кандидатура на ГЕРБ, която идеята беше да дърпа гласове от Васил Терзиев. И тук е единствения път за живота си, в който съм съгласен с каквато и да било мисъл излезна от главата на Румен Христов, че той им коства балотажа. И в такъв смисъл той не го... Нали, аз поне така разглеждах тази кандидатура. Смятам, че се излага на стари години. В смисъл, трябва да знаеш кога, като си изляза от политиката, по-добре не се връщай наобратно. Второ, нали, антикомунистическия дебат е доста вече е доста сложен. Преди беше доста лесен, защото ставаш дума за хора, които са живели в комунизма, а сега става дума за хора, които са нали, наследници на хора, които са живели или са били високо в комунизма, което е много по-сложно.
Така че Вили Лилков и останалите, те може би не си дават сметка, че нито един човек, кажи ли, че нито един човек в България над 40 годишна възраст няма съзнателен спомен от комунизма. И това е нещо, което просто няма как да бъде. Ти не може да имаш съзнателен спомен. Може да си чел, може да си много настроен против, може да си настроен против режима, но е много трудно да им обясниш. Да не говорим, че по правило огромната част от хората, които гласуват, те не са супер запознати с политиката и историята. Мисля, те са хора, които се занимават със собствения си живот и веднъж или както е последните няколко години, 10 пъти в годината отиват да гласуват. И така, но аз не останах с никакво добро впечатление с Вили Лилков и това финално недобро впечатление беше затвърдено от това, че той изрично излезе да каже преди втория тур, че няма позиция. Това е супер странно. Мисля, не е странно, че нямаш позиция. Странно е, че отиваш и излизаш директно, за да кажеш, да знаете, че аз никой не подкрепя. Не знам, можеш да нищо не кажеш. По принцип, много странно. И като човек, който аз съм гласувал за Вили, да кажа, за мен е това индиректно. Значи, че не гласувайте, не гласувайте за Васил Терзиев. За мен това чух от тези думи. То беше за мен до някаква степен негласна подкрепа за Ваня това изказване. И да, общо взето, както и общо взето, Васил Терзиев трябва да каже, че според мен той спечели сам срещу всички на втори тур, защото както се видя, електората на Бойко Борисов доста повече хвана това с Ваня Григорова, пък и той нищо да не беше казал Бойко Борисов или Вили Лилков, много голяма част от електоратите им щяха да гласуват за Ваня Григорова, просто защото както преди 2-3 години беше много готино да гласуваш против ГЕРБ, сега е много готино да гласуваш против Продължаваме промяната, Демократична България. Нали? В България винаги е имало една партия, която е такава, която концентрира много силен антивот срещу себе си. За 20 години това беше БСП, след това беше ГЕРБ и сега вече е по-скоро всички срещу всички, но когато излязат Ваня Григорова и срещу който и да било кандидат на Продължаване промяната Демократична България, според мен ще да се случи нещо сходно. Не мисля, че това е функция на Васил Терзиев, мисля, че това е функция на хората, които не харесват Продължаване промяната Демократична България. Те имат правото да ни харесват, разбира се. Да. Аз искам тук всички да ви попитам за това, което сега Йоан спомена, че повечето от ГЕРБ гласували за БСП. Аз 8% разлика не виждам да е някаква сериозна подкрепа за Ваня. 36% от гласувалите за ГЕРБ на първи тур са подкрепили Васил Терзиев, 44% са подкрепили Ваня или 38 на 46. 8% разлика. Да, само ще ти кажа, че това е само при Alpha Research. Другите, които бяха извадили, не съм сигурен дали бяха Тренд или Гао, там беше 30 на 60. 2 към 1 демек. Да. Да имаме предвид, че все пак тези изчисления до голяма степен може да кажем, че са ориентировачни. Аз не знам колко хора има, които открито си признават. Дори подозирам, че тези обрати с екзит половете и резултатите след това с по 7% разлика могат да се дължат и на лъжене на екзит половете. Така че тези изчисления могат да дадат някаква отправна точка, но не могат да ни гарантират, че точно 48 или 50%. Грубата математика, която може да извадим, но това ще го оставя всъщност между първи и втори тур, когато коментираме. Сега гледаме за кампанията по-скоро. Един такъв генерален въпрос и по-скоро първо ще даме едно становище и вие да кажете как сте съгласни с него, не сте ли да си кажете мнението. От гледна точка на ДСБ, тук всички по някакъв начин, повечето сме били директно членове, но всички имаме някаква емоционална обвързаност с ДСБ. И моята, както и го повтаряме от много време, най-голямата ми болка свързана с ДСБ е, че ние всъщност вече не знам дали е ние или те, ДСБ се обезличава. Не беше ли точно това, което показа Вили Лилков, че ти можеш с едно ясно послание, без значение колко актуално е и колко добре е представено към хората, да консолидираш едни хора около теб и да излезнеш от цялата тая последователност от малки, средни, големи, всякакви коалиции? Защото за мен, ако ДСБ беше издигнал Вили Лилков и го беше изкарал този процент, аз смятам, че ще да бъде по-висок, ако беше издигнат от ДСБ, това ще е един голям успех за ДСБ.
Тук въпросът е следния. Дали искаш да си по-малък, но самостоятелен, или искаш да си дали искаш да си 100% от нещо по-малко или да си 10-20% от нещо по-голямо. Това между другото е един от въпросите в рисковия капитал. В смисъл, идеята за инвестиране в стартъп компания, което го прави Васил Терзиев, е такъв, че ти ще имаш по-малко парче от по-голям пай, отколкото целият пай от сравнително малък пай. И в този смисъл, мисля, че тук наистина всички са, или може би до някаква степен и аз така поколенчески съм обременен, го разглеждаме много емоционално, но това, че ДСБ стана представителство на по-старите хора, с така кустовистите, казвам накратко на кустовистите, в една по-голяма коалиция и след това тази коалиция стана пък в част от една още по-голяма коалиция, не е задължително лошо, защото в крайна сметка има само 2 или може би 3 най-много партии в България, които представляват в класическия смисъл на думата някаква част от обществото. Продължаваме промяната и Демократична България, от които участва и ДСБ, те представляват средната класа, жълтопаветието, не знам както и да искаш да ги наречеш, те са на един доста конкретен тип хора, които преди бяха само в София и може би до някъде в Пловдив, а сега очевидно ги има на доста повече места в страната. И те представляват някаква конкретна класа. БСП представляват някаква конкретна класа и до някаква степен бих казал, че и Възраждане представляват някаква доста конкретна класа. Ако възприемем, че идеята на тази партия е да представлява едно крило в една по-голяма общност, която въпреки различията си има повече неща, които ги привличат, в такъв смисъл не мисля, че е станало нещо, кой знае, че не смятам, че е станало нещо лошо в ДСБ. Ние ако погледнем исторически, ДСБ никога не са имали кой знае колко големи проценти самостоятелно. Първия път влизат сами, след това всеки път, когато са влизали въобще в парламента, е било с коалиция. Да, но ако теглим са чертата, от ДСБ има 3 общински съветника. Точно толкова, колкото вкара и Вили. А пък в същото време ДСБ, тези 3 представители, които влизат и плюс всички останали кандидати не могат да минат 8000 гласа. Реалността с политиката, която докарва, е, че сегашната тежест на ДСБ в тази коалиция е 8000 гласа и честно казвам, аз съм изненадан, че с 8000 гласа ти получаваш 3 места в този общински съвет. Борис Бонев сам има 25 000 преференции. Аз бих искал веднага да те контрирам, че до ден днешен господавателите на ДСБ слушат най-много не кой е сегашния лидер, без значение той ще е Радан Кънев или Атанас Атанасов, те слушат Иван Костов. Иван Костов по време на кампанията имаше едно интервю, в което той общо взето каза, че той не знае дали би гласувал за собствения си кандидат. Това е изключително глупаво. Аз знам, че костовизма е религия и че тук не знам колко хора ще ни гледат, но все ще има някой, който ще си каже как мога да говориш против Иван Костов. Но не може, когато ти въпреки, че си се пенсионирал, да излизаш, да правиш интервю, което знаеш, че след това ще бъде препечатано навсякъде и да кажеш, аз не знам дали бих гласувал за кандидата на собствената си партия. Отново, както в случая с Вили Лилков, който излиза да каже, аз не подкрепям никого, можеш просто нищо да не казваш. Ти може да не си съгласен с този кандидат, но просто може нищо да не казваш. И ти като им кажеш, той ни дължи отговори. Като ти дължи отговори, му се обади, бе, човек. В смисъл, ти си Иван Костов, нали, не си Суло и Пуло. И обади му се и го питай, какво става? Син ли си на Петър Младенов или не си син на Петър Младенов? И като излезеш и кажеш ми, аз не знам дали бих гласувал, защо биха очаквали по-висок резултат? Просто не си ли доволен преди балотажа, какво каза? Добре, не хубаво, аз отново, значи, най-важното е, на първи тур съм казвал много пъти, няма значение за кой ще гласуваш за кмет. При толкова кандидати е сигурно, че ще стигна до балотаж. Има значение дали ще гласуваш за общински съвет. Обаче те двете обичайно върват едно с друго. Нали? Ако гледаме една една разбивка, повечето хора гласуват с 3 бюлетини, един и същи номер. Едва ли някой се съмнява в това.
Аз тук също бих искал да се включа на тази тема, обаче на противоположна позиция. Тук, според мен, ДСБ от момента, в който стана коалицията между ППДБ и след като се формираха правителство с ГЕРБ, започнаха един процес на тотално обезличаване. Защото ако прегледаме, нали, исторически, какви са били позициите на ДСБ през 2020 година. Ние сме против Борисов, против корупцията и имаме ясен антикомунистически профил и ясен анти-ДС профил. Спомняме всички как всяко второ нещо, което Атанас Атанасов казваше, беше свързано с Борисовата държава. Ние ще разграждаме Борисовата държава, ние ще се борим срещу Борисовата държава и така нататък. Добре, при положение, че ти си правил кампанията дълго време за това как ще разградиш до Борисовата държава и накрая направиш коалиция с Борисов. И то такава коалиция, която с тази ротация сигурно ще го качиш на власт, ти тотално обезличаваш анти-ГЕРБ и анти-Борисов профила си. И вече, когато се стигна до момента с това те да подкрепят кандидатурата на Васил Терзиев, добре, ти си бил антикомунист и анти-ДС. И аз съм съгласен, нали, тук с Йоан. В смисъл, никой не е виновен за това, кои са му родители. Няма как държавна сигурност да произвежда иновативен софтуер и така нататък. Но гласовете, които отидоха за Вили Лилков, в крайна сметка бяха на хора, които си казаха, да бе, то хубаво, и никой не е виновен, кои са му родителите. Може и наистина да е добър предприемач, ама майната у мен, това си ми е идеологията, това, което съм изповядал дълги години. Аз искам да получавам представителство и да гласувам за хора, които са консистентни с моите възгледи, така както са били през останалите години. Така че, според мен, за Вили Лилков гласуваха доста хора, които иначе биха били съвсем естествен електорат на ДСБ, ако не са били стигнали до това те първо да подкрепят Борисов, после вече, нали, да подкрепят кандидат не знам как да го опиша, аз сега не бях чувал, между другото, не знаех, че е възможно, че в държавна сигурност толкова цялото семейство се наблъска, нали, вие да имате семейна фирма, която е държавна сигурност едва ли не. Аз това не знаех, че е възможно. Случило обаче е, така че да, смисъл просто ясен процес на обезличаване. Това обаче им носи големи политически дивиденти, имат общински съветници, имат депутати, така че аз не мога да кажа, че това е от гледна точка на резултата, това е несъмнено лошо, но за мен, нали, това е ясен процес на обезличаване на партията. Аз мисля като цяло за някакви финални думи да приключим първата част. Така, че за две думи да му надеем шанси на Понко да каже. Аз ДСБ мога да изразя алтернативно мнение, противно на, нали, всеобщото, което не е от днес и не от вчера, че тая партия се обезличава и така нататък, и така нататък, и така нататък. Слушали сме го това. Но, примерно в сравнение с Вили Лилков, винаги стои контра аргумента, че Вили Лилков може да има толкова депутати, колкото ДСБ, но няма толкова кметове, няма толкова общински съветници, няма депутати. Има точно толкова общински съветници. Навсякъде. Вили Лилков не се явява навсякъде. Тоест, това да гледаме на ДСБ само като София, дето си се познаваме всички, е според мен грешно. Ама да, съгласен съм, само че 2 секунди, извинявай, че те прекъсвам. Аз съм напълно съгласен, освен ако на всяко едно партийно събрание Атанасов не излизаше и не каже, че ДСБ е София. Защото ние му го повтаряхме, че ДСБ не е само София и сега да кажеш ДСБ не е само София и то да идва от Атанасов, това е, нали, отново малко лицемерното да кажеш. Защото по този начин за мен може да ги сравняваш тук в София ДСБ и Вили Лилков. Защото ДСБ сами си бяхме казали, че ние сме тук в София и другото каквото може да направим. Съгласен съм, но това са проблеми, които са на лидерството, проблеми на планиране и така нататък. Само исках едно нещо, което на мен ми направи впечатление в тази кампания, конкретно за ДСБ. То беше, че на много места, аз знам за поне 3-4, може би в страната, може да има и още. Имаше ситуации или на хора от ДСБ в чужди листи, поради несъгласие с наложени листи от София, примерно доминирани само, да речем, Продължаваме промяната. Или
подкрепа на кандидати, където нямаме, при положение, че Продължаваме промяната има кандидат, хора от листите на общата коалиция подкрепят в съседен град независим кандидат. Между другото и в София имахме нещо такова с... Шумен, примерно. Дай с конкретно. Имаше Шумен, аз мога да говоря за Габрово и за Трявна, защото нали е в моя район. Няма да коментирам, че Продължаваме промяната на балотажа много нелепо прикрито подкрепиха възраждане на балотаж, което съответно последва контрапозиция на Продължаваме на Демократична България, която се разграничава от това на Продължаваме промяната и каза, че няма как да се подкрепи кандидат на Възраждане. Много се радвам, защото аз лично му писах на депутата Явор Божанков. Той също се разграничи от партийната структура на Продължаваме промяната в Габрово и беше написал нещо от рода на, че не може в София да са едни стандартите, в страната други. Не, и просто каза, Габрово няма геополитически сблъсък, това не го разбираш. Не, в Габрово има гербаджийски сблъсък, който ние сме от 15 години под управление на ГЕРБ, ще продължим още 4, но пред това да имаме единствения кмет на Възраждане да бъде в Габрово, предпочитам кметицата от Възраждане с голяма, така даже ако бях там, ще гласувам за нея. Искам само искам да кажа, че... Накрая не се разбра какво казваш, че би предпочел кметицата от Възраждане. Кметицата от ГЕРБ пред кандидата на Възраждане. Добре. Йоане? Искам да ви кажа, че най-якия балотаж беше в Видин, където СДС и НДСВ биха ГЕРБ. Това беше нещо. Това е ремейк. Ремейк 2. Също така имаше в едно село, не си спомням как се казваше, където примерно бяха гласовете 153 на 153 и един не подкрепям никого. Нали, когато един глас има ли наистина? Той е бил член на комисия от някъде. В Люлин районния кмет на ДБПП водеше с един глас на ГЕРБ. Така че ето имаме и с един глас. Добре. Този, който е гласувал, но не подкрепяме никого, е първият човек в историята гласувал с не подкрепям никого, който е направил някаква разлика. Да. Мога да го отбележиме, трябва да намерим къде е протокол и да го отбележиме, да го снимем. Ето тук в една рамка ще го сложим. И само последно мога да кажа, имаме такъв пример, за който говорих и от София, защото в студентски, район студентски, си избрахме, защото аз гласувах там, си избрахме кандидат, който е член на ДСБ, но не беше в кандидатите на голямата коалиция. Яви се като независим и на балотажа победи с 1000 гласа. Така че има го това. Тоест, това искам да кажа и с това завършвам. Хората от ДСБ отдавна са спряли, т.е. това, което Йоан каза е вярно, нали, повелята Костова, това е винаги пътевод, но да се баря като такъв, то отдавна не слуша и не гледа партийните нареждания и нещата, които са се разбрали на коалиционно ниво. На него очевидно не може да му се каже за кого ще се гласува и той отива и гласува по убеждения, защото по дефиниция е човек, който разсъждава и не може да му се влияе толкова лесно. Финално кава. В една дума, Атанасов не е Костов. Аз така го разбрах. Ама то това... Добре. Аз между другото във втората част бих искал да ми позволите да развия една теза за термина дясно в България и за това, че дори и Костов вече не е Костов. Добре, аз отивам да пия една бира да се успокоя тогава, преди да се казва. Ще трябва малко така, да мога, против командира ще се говори, трябва... Все пак да закриеме първия етап, след малко... след секунди продължаваме с втория етап, който ще обхване първия тур. Един ден, даже 2 дни преди първия тур имаше ключово събитие, което е доста важно да го изкоментираме, така че очаквайте ни след малко. Айде, пуш пауза да направим една.